след европейско 2004, 2004 той не става тренер след европейско. Да. И обявява, нали, списъка за футболисти, нали, кои сме в националния отбор, и аз от Италия се прибирам. И се бях поедисал рус. Бях се направил руса коса. И само влизам на лагера. Бояня по едно време. Ма вижте, вика, имаш точно 10 минути. Машинка имаш ли? Не знам дали имаш или нямаш. Ако нямаш, ходи си купи. И вика, се пострижи 0 номер. Иначе няма да те допусна, вика, да си в националния отбор. Иначе това е, вика. И вярно, постригали си? Да, постригах. Аз се бях направил рус, точно няма и, една, няма и два дена. И...